Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Георги Стоянов, доколкото успявам да видя от имейла, се интересува от детайли, подробности и коментар за кариерата на великия Жил Вилньов. Можеше ли той да стане световен шампион през 82-а година, ако не беше звездската катастрофа на Золдер? В крайна сметка, каква беше причината да завърши като подгласник на Джоди Шектър през 79-та година и защо беше готов да премине в Макларан за 83-та година, при положение, че имаше толкова топли отношения с Енцо Ферари? Мейл е изпратен на 9 май, приблизително ден след като се навърши поредната годишнина от смъртта на Жил на Золдер. Значи, това, което си мисля, че винаги трябва да бъде отбелязано, когато се говори за Жил Вилньов, е, че неговата отдаденост на спорта и любовта на тифозите към него са част от историята на Формула 1, която винаги ще бъде помнена от всички поколения любители на този спорт. Защото връзката и отдадеността на двете страни е толкова голяма, каквато може би е била единствено през 30-те години от епохата на Тацио Новолари. Не случайно Енцо Ферари обича толкова много Жил Вилньов, защото в негово лице той до някъде вижда наследник на великия Тацио, който е бил наистина отдаден до невероятна степен на състезанията. Просто до безразсъдно смело, изключително бърз, изключително пренебрегваш всичко, което се случва около него, за да постигне успех с автомобила, извличайки не 100, ами 110% от колата във всяка една ситуация, във всяка една обиколка. Затова и Жил до такава степен беше обичан от самия Енцо Ферари, а тифозите обожаваха точно тази непримиримост, бързина и талант, който канадският пилот безспорно притежаваше. Има и много други гледни точки обаче към кариерата на Вилньов, свързани с това, че една най-малка част, примерно от колегите му, дори са се притеснявали от начина, по който той кара своя автомобил на пистата. Тази свръх висока степен на отдаденост, на каране на ръба на риска и отвъд ръба на риска, просто води до притеснение в част от колегите му в тези години, че може да се случи онова, което стана на Золдер през 82-та. Защото в крайна сметка Йохен Мас се опитва да се изтегли от идеалната линия, която Жил идва с огромната скорост с Ферарито в опит да изпревари най-доброто време на Дидие Пирони на съборника си. Така че Жил е изключителна личност. Пак казвам, има не съвсем позитивни обаче гледни точки към начина му на мислене, на каране, на движение изобщо в Формула 1 в тези наистина много различни години от сегашните. Дали можеше да стане световен шампион в формулата през 82-та година с това наистина невероятно Ferrari 126 C2? Писали сме за него, мисля, повече от веднъж в писанието подробно. Мисля си, че при едно нормално развитие на шампионата, вероятно той със сигурност щеше да бъде фаворит за спечелване на титлата, защото колата беше наистина много добра, много по-бърза от автомобилите с атмосферни двигатели Cosworth. В същото време той беше на едно вече изключително ниво като представяне, като скорост, която никога не му е липсвала, но тогава се появи приятеля му до предишния сезон Дидие Пирони. Нещата започнаха да се объркват, политическите сложни игри в онази епоха. Всъщност напрежението достигна своята кулминация именно на Золдер. През 79-та година той доброволно отстъпи на съборника си Джоди Шектър титлата, защото беше убеден, че пред него идва една дълга кариера, в която той неминуемо ще стане и световен шампион. Не бива да се забрави друг един факт. В тези години пилотите не разсъждаваха по начина, по който това се случва днес. Изпечелването на титлата не беше непременно най-важното нещо на света. За Жил самия успех във всяко едно състезание, във всяка една обиколка беше
достатъчна мотивация, достатъчно удовлетворение, че ти си успял да победиш всички останали пилоти във Формула 1, в едно или в друго състезание. Така че друго мислене, друга епоха, друг поглед върху нещата. Шектер дойде в Ферари с явното така очакване, убеждение да спечели титлата и го направи. Жил в конкретните състезания, в които можеше да има някаква размяна на позициите, остана, особено на Монца, когато всъщност титлата беше спечелена, остана изключително коректен към съотборника си, към отбора, и това също в крайна сметка му носеше тази любов от страна и на Енцо Ферари, и на тифозите, за която говорим. Сега, каква беше причината? Жил, между другото, имаше не само така готовност да отиде в Макларан. Оказа се, че той имал предварителен договор с Рон Денис да премина в Макларан през 83-та година. Причината за това е, че Рон Денис, тогава все още млад ръководител на Макларан, поел или, реално функциите два сезона преди това, Рон е абсолютно убеден, че ще създаде около Жил Вилньов такава структура и такава атмосфера, която да му позволят категорично да спечели световния шампионат с автомобила на Макларан. Без това напрежение, което традиционно съществува в Ферари, без интригите, които и сами Енцо Ферари създава в историята на спорта. Така че Рон е абсолютно сигурен, че с бързината на Жил, но с контрола, който той има, Рон Денис като шеф на отбора, нещата ще се получат. Още повече, че проектите тогава за първия карбонов кокпит, напълно карбонов, не че и в самото Ферари няма вече карбонови елементи, но карбонов кокпит, който им правят американците от Херкулес с двигателя на Порше, това, което става 84-та година, Рон вече го е планирал, той го знае. Реално 83-та, мисля, че август месец Ники Лауда прави първите тестове с Порше двигател. Тъй, че перспективата при Макларан е много добра и Жил Вилньов напълно резонно решава да тръгне в тази посока, но събитията в Золдър променят нещата. Но каквото и да си говорим, Жил ще остане един от най-обичаните и най-забележителните пилоти в цялата история на Формула 1. Нищо, че има съвсем малък брой победи, че в крайна сметка спрямо статистиката на много други пилоти, той е далеч-далеч назад, но хората винаги ще го помнят и по един или по друг начин той остава много важна част от историята на Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.